Обичта към фолклора е осветявала пътя на поколения българи през вековете. Пътя, с който ще обозначаваме като общност и бъдеще. В именно тия събитие, като нашия събор, днес безспорно чертаят този път. Повече от 1600 са изпълнителите, които ще се изявят на сцените на 4 читалища в селата Паскалево, Ловченци, Дончево и Победа. Залите ще бъдат огласени и от изпълненията на нашите гости от Румъния и Украина. Радвам се, че с тяхното присъствие се утвърждава и международния формат на нашия събор. Днес е денят на тържеството на българския дух, на българските традиции, на българското народно творчество и всички ние ще бъдем част от този празник. Да ни е честито 52-то издание на фолклорния събор «Песни и танци от Слънчева Добруджа». Днеска е любов.